Добър вечер във вторник. Вие сте с новините на Телемедия. Започваме с по-важното от деня накратко. Масови проверки по пътищата за наркотици и алкохол. За 40-ти път младежи организираха пункта за рециклиране в областния град. Коя е новата мис Пазарджик? Масирани проверки по пътищата в страната започнаха от днес. Полицаите проверяват основно за употреба на алкохол и наркотици. Войната по пътищата остава основен проблем. Това признаха служебният премиер Гълъб Донев и вицепремиерът Иван Демерджиев на националното съвещание на МВР. Полицията започна масови проверки по пътищата за употреба на алкохол и наркотици. На национално съвещание на МВР премиера Гълъб Донев и министра на вътрешните работи Иван Демерджиев признаха, че този проблем излиза от възможностите на вътрешното ведомство и вече касае отговорността на цялото общество. Продължавам да твърдя, че на това безумие да се избиваме на пътя в челен сблъсък с автомобили или юмруци може да се сложи край. Войната на пътя отдавна не се обяснява единствено и само като следствие на нарушаване на правилата за движение по пътищата. Във войната на пътя се оглеждат травмите, с които живеем като общество. Бедност, корупция и неграмотност. Навсякъде по места има хора, които се чувстват над закона. Хора, които се чувстват извън закона. Нашата задача ще бъде да покажем на тези хора, че те не могат, не трябва и няма да бъдат извън и над закона. Причина за започването на масовите проверки, в които участват и други институции, освен Министерство на вътрешните работи, са зачестилите случаи на пътни инциденти, както и увеличения брой на шофьори, хванати след употреба на алкохол и наркотици зад волана. Министерството на електронното управление е предоставило достъп до изходния код на машините за гласуване на всички регистрирани политически наблюдатели. На поканата се е отзовал единствено един от трима регистрирали се политически представители, както и международни наблюдатели. Пояснението на ЦИК е по повод искането на ГЕРБ да се предостави изходния код на софтуера, чрез който бе проведено машинното гласуване на изборите за Народно събрание на 2 октомври на всички упълномощени наблюдатели и други заинтересовани длъжностни лица. Поводът за искането са съмнения, че машините за гласуване са манипулирани. 40-ти юбилеен пункт за рециклиране бе организиран в рамките на кампанията Пазарджик обича. От края на 2018 година по инициатива на Съвета за младежка политика се организира събирането на отпадъци за рециклиране, а със събраните средства се подпомага неонатологичното отделение на областната болница. Десетки чували с капачки, кенчета и други подходящи за рециклиране материали бяха събрани по време на 40-тия пункт за рециклиране, организиран от Съвета за младежка политика до първото поставено в област Пазарджик метално сърце, в което се събират пластмасови капачки. Правило номер едно за правилно рециклиране. Важно е да избягваме отпадъци, които съдържат хранителен остатък, защото това прави процес на рециклиране много по-труден. Важно е да рециклираме, а е още по-важно да го правим правилно. Кампанията Пазарджик обича стартира с монтирането на металното сърце в края на 2018 година. Първия пункт обаче се организира през януари 2019 и от тогава до сега стотици хора са станали част от благотворителната акция. За успеха на кампанията най-много допринасят доброволците от Съвета за младежка политика, които следят дали сърцето е пълно и организират предаването на събраните отпадъци от месечните пунктове. Аз съм доброволец в Съвета за младежка политика от 2 години. И активно взимам участие в пунктовете за рециклиране, като днес е 40-тия пункт, юбилеен. Пунктовете се провеждат всяка втора събота от месеца и продължават от 10 часа до 12 часа. Днес събрахме доста материал за рециклиране, който се състои от капачки, алминиеви кенчета, пластмасови бутилки и хартия. Всеки, който събира капачки и ги оставя в сърцето, става част от голямата кауза на кампанията Пазарджик обича, а именно да се подпомага отделението за недоносени бебета в МБАЛ Пазарджик. От началото, поставено в първия месец на 2019 година, с събраните капачки и други отпадъци са осигурени близо 10 000 лева. С тях е закупена важна апаратура за най-малките бебета от неонатологичното отделение на областната болница.
Празници на психичното здраве организира Сдружение Човеколюбие. Началото бе дадено с турнир по шахмат, в който се включиха всички потребители. Съдия на турнира бе олимпийският шампион по кореспондентен шах Николай Нинов. В рамките на една седмица потребителите на Сдружение Човеколюбие организират различни прояви по повод Световния ден на психичното здраве. Днес започнахме за 25-ти път в историята на нашата организация да празнуваме празници на психичното здраве по случай 10 октомври, Световния ден за психично здраве. Започнахме с вътрешен турнир по шахмат. Съдия на шахматния турнир бе олимпийският шампион по кореспондентен шах Николай Нинов. За първите трима победители имаше специални награди, а победител на турнира стана Илия Гергинчев. Основното, заради което играе шах, е денощи ми дава здраве, развива моят потенциал и аз искам моите тук участници, клиентите, да развиват потенциала си. Олимпийският шампион Николай Нинов разказа на потребителите любопитни неща за шаха. За шаха може да се кажат много неща. Преди всичко има някои негови форми, които не са до толкова известни в широката общественост. Така, например, има раздел, наречен шахматна композиция, съставена на задачи, където има разнообразни раздели от такива задачи, но най-добър в света е именно българин. Казва се Петко Петков от Добрич и неотдавна стана за пореден път световен шампион, забележете, на възраст 80 години вече. След турнира по шах в сдружението предстоят още вълнуващи събития, посветени на психичното здраве. След това предстоят два дни обучения за екипа на центъра. После предстои обучително пътуване съвместно екипа и потребителите на социалната услуга. После имаме в петъка две вълнуващи събития. Едното е като две капки вода. И в събота сме организирали международна онлайн конференция, която е втора по ред. Първата беше 17-та година. Темата е биопсихосоциални приложения на шахматната игра. Празниците в Сдружение Човеколюбие продължават до 15 октомври. 17-годишната Дарина Василева бе избрана за Мис Пазарджик 2022. На блестящото събитие в надпреварата за най-красива пазарджиклийка се включиха 11 момичета. Титулата дава право на Дарина да представи родния си град на големия конкурс Мис България. Бляскаво, стилно и красиво. Така модните експерти определят конкурсът Мис Пазарджик 2022. Събитието се превърна в едно от най-коментираните в Пазарджик. За титлата се бореха 11 момичета, които дефилираха в три кръга пред многобройна публика и компетентно жури. След близо 3-часов спектакъл титлата Мис Пазарджик грабна Дарина Василева. Годишната Дарина е ученичка в руската гимназия в Пловдив с изучаване на испански език. Честита победа, очаквана ли беше тя за теб? Благодаря, изобщо не очаквах да победя, между другото. Записах се колкото да се забавлявам с момичетата и да, изобщо не очаквах тази победа. Как бяха другите момичета на конкурс? Бяха много готини, изобщо не очаквах. Мислех, че ще има малко злоба от тяхна страна, но наистина са много готини. Всички сме уникални. Тежи ли короната на мис? Тежи. Отговорността е голяма със сигурност. Нали знаеш, че пред теб има една година, в която трябва да устояваш тази корона? Знам, да.
ще отстоявам. Имаш ли си някакви каузи? Не. С благотворителност би ли се занимавала? Със сигурност да. Дарина бе коронясана от Никол Димитрова, която грабна титлата Мис Пазаджик през 2021 година. Никол, раздели се с короната. Какво мислиш за момичето, което спечели? Мисля, че предадохме най-достойната. Наистина много го заслужаваше. Тя беше моя избор от самото начало и много се радвам, че всички други също са избрали нея и накрая общата оценка просто си говори достатъчно. Цяла година короната беше в теб. Ще ти липсва ли? Определено ще ми липсва, но не трябва да се обвързваме с нещата и се радвам, че сега толкова страхотен човек има шанса да я носи следващата година. Сега пред нея предстои големия конкурс Мис България. На какво трябва да заложи, за да стигне до финал и до успех? Ами там, освен красотата, е много важно сценичното поведение, което тя вчера го показа, че го има. Така че мисля, че си има всички нужни качества и остава да видим там как ще се представи. Какво ще ти пожелаеш? Успех и здраве, това е най-важното. Първа подгласничка на Мис Пазаджик стана Яна Джимова, а втора Антония Торкова. Конкурсът Мис България, на който Дарина ще представи Пазаджик, е на 10 ноември в София. Гледате Телемедия, продължаваме със спорт. Две сериозни предизвикателства стоят пред волейболния отбор на Хебър тази седмица. Първенецът на България вече е в Румъния, където утре ще изиграе мача реванш от втория кръг на Шампионската лига срещу носителя на титулата в Румъния Аркада Галац. Двубоят е от 18 часа. С тима не тръгна Симон Хирш, който наскоро претърпя операция. Припомняме, че воденият от Камил Плачи тим отстъпи на съперника от северната съседка с 0-3 гейма в първия двубой помежду им, изигран в зала Васил Левски. За да се стигне до така нареченият златен гейм, българският шампион трябва да победи с 3-0 или с 3-1 гейма в реванша. Три дни по-късно, в събота, носителят на златен требъл от миналия сезон ще защитава Суперкупата на България срещу Нефтохимик. Матчът ще се изиграе в Пловдивската зала Сила от 18:30 часа. От Хебър организират за феновете си безплатен транспорт до Пловдив. От клуба приемат и заявки за билети за сблъсъка, като местата са ограничени. Подробностите можете да откриете в официалната Facebook страница на клуба. Открит държавен турнир Laser Run се проведе в Пазарджик. Организатор на проявата бе спортен клуб Шампион. В надпреварата се включиха 52 състезатели. Лазерното бягане е мултиспортно състезание, състоящо се от бягане и стрелба. Това е сравнително нова дисциплина, която предстои да се развива, обясни треньорът на клуб Шампион Валентин Георгиев. Това е втория турнир. Миналата година приехме първи стъпки по провеждане на лазерън. В България много малко състезания от този род се провеждат и не всички клубови са готови за това състезание. Но с колегите от Одесос, които са също спортно училище, имат конкуренция, с голямо желание участват, но пак ви казвам, това е нова дисциплина. Те първа започва да се разраства, но от 10 години някъде има провеждат се европейски световни първенства и ще вървим в крак с модата, както се казва, защото е една от най-важните дисциплини в модерния китобой. Много решаваща дисциплина, на която се печелят големи разлики, стават и се печелят много точки. Тоест можем да кажем, че ще си стане традиционно това състезание. Така, мисля, миналата година си пожелахме, тази година пак го провеждаме с помощта на община Пазарджик, клуб Шампион, и използваме базата на спортното училище като домакини. Децата са добре подготвени на този етап и се състезават с желание, което говори, че предпоставка за бъдещи успехи. Доволни от своето представяне са и състезателите на Шампион, които отново спечелиха първите места. Стана първа така в твоята дисциплина, нещо затрудни ли те? Ами да, малко ми беше трудно бягането, но се справих. Очакваш ли да станеш първа? Ами до някъде не, зависи. Какво искаш да си пожелаеш от тук нататък? Ми само успехи и много златни медали. Какво те затрудни теб? Еми нищо. Беше подготвен? Да. Какво искаш ти да си пожелаеш от тук нататък? Еми, в бъдеще още много успехи и това.
конкуренцията? Ами конкуренцията беше добра, но все пак успях да взема първото място. Нищо не те затрудни? Не. Ти какво си пожелаваш? Ами все повече първи места и все много повече успехи. Затрудни ли те изобщо нещо? Не. Стана първи? Да. Как ти се стори така конкуренцията? Ами... хубава беше конкуренцията. Ти какво ще си пожелаеш? Само първи медали. Най-добрите в състезанието бяха наградени с медали. Жребият за Купата на България беше изтеглен днес. Той отреди на 16-ти на финалите Хебър да играе срещу отбора на Марица Пловдив. В този етап на турнира участие ще вземат класиралите се отбори от предварителните кръгове, които ще се изиграят срещу отборите от ФБет Лига. Те ще бъдат домакини в своите срещи, а победителят ще бъде определен в един матч. Двубоите от този етап трябва да се изиграят в седмицата 29 ноември, 1 декември. С тази информация се разделяме. Видеорепортажите от емисията гледайте и в канала на Телемедия в YouTube. Всичко актуално от Пазарджик, региона и страната можете да следите и на Facebook страницата ни. След секунди е прогнозата за времето, а веднага след нея в час пик ще ви разкрием интересни подробности за откриването на новата учебна година от Общинския детски комплекс в Пазарджик. От екипа на новините са пожеланията за спокойна вечер.